Пожар в сухи треви с нощи в една от вилните зони вдигна на крак пожарникарите в Русе. Става дума за района до гробищен парк Чародейка. Специализираните автомобили на пожарната обаче се натъкнаха на непроходим път заради надвиснали клони от дърветата. Така, за да се отзоват на мястото на пожара, бяха необходими над 30 минути, за да се измине разстояние от 2 км по улица Христо Македонски. Сигналът е бил подаден от хора, които се оплашили, че пламъците могат да засегнат къщите им. За щастие, снощите бяха потушени преди да успеят да нанесат материални щети. Предполага се, че причина за пожара е изхвърлена незагасена цигара.